Ох, че се оригнах. Само да не дойде пак полицията, че е направо... О, Боби пада! Давай, слизай! О, Миша! Миша само как падна! Мали! Аз ще кажа дали полицията идва. Минавате ли? Там ли сте? Ето ги. Само как се приби. Вижте ги и пичовете, които са... Не трябваше! Няма neko моите мъбуки замайна. И сега да видим кой е по-мръсен. И той печели Деница. Вижте го. Прилича на циганин. Аре! Оле! Келеш? Ти си келеш. Майка чиба. Ой! Кавички, кавички. Кавички. Кавички! Означава не е на истински. Тапанар. Биде я още един път и те бутаме и там. И умираш направо. Минаха от тази страна в онази. Ето ги. Само пием малко кола. Съм много жаден. Не, малко е. На вас ли пи биткат? Аз щях да го направя, обаче като видях как се превиждаш направо. Трябваше да слезете от тази страна. Вижте го, вижте Боби, не е изобщо мръсен. Я. Отзад. Вижте тук много малко. Чакай, бе! Вижте. Ама само ми жига падна. Съвлечи си якито. Само надолу. Поне си ми кръците. Измиха, ама си виж якито и панталона. И обувките. Ради, поне че не бях на бялата куза. Ще взема тези неща. Да вземе някой оная Софи циганката. Да ми ги вземе. Сега? Да идем на горната то да се изчисти малко. И аз да си... Ето на мен защо. Искате ли малко кола да ви сипа? Да. Да какво? Да не се свикова. Обаче после ще ви се лепкат малко ръцете. Може и в локвата онази. Я. В този. Да, да. Добре, Това е поне вода. Ще се лепкат ръцете, нали знаеш? Да. Дай теб. Да. На него му сложи повече. Да, защото е по-мръсен. Съблечи си якето. Демо кое? Ама не само там. Навсякъде. Нали знаете, че още снимам? На камера. Обична такова. Майка, гледай го панталона. Не го правете във вас. Ау, ма, факът. Ти кажа, моят съм се прибил. Или че си паднал в кал. О, аз вече не съм. По-добре, че съм се прибил. Да, ама виж.
краката ти отзад А, панталона. да. Уй, къде? Не, тук сядаме. Е там на тротуара. Ела тук малко ти сипа и на теб, бе. Още. След малко ръцете ви ще станат на... Нямаше не. Ще ги измием в охва. Аз си ги такова. Интересите, поне малко си вземете вода, да после да не се лепкат. Поне малко. Аз се избърз. Да, но пак ще се лепкат. Аз няма да бъда охва. Аз да е само циганин. Някой път трябва да дойдем тук. Махай се, бе. Аз ще настъпа. Аз ще настъпа. То направо днеска времето не е изобщо хубаво. След малко отиваме там в училището да правим препятствия. Ето там, на детската. Какво скача Боби? Шест минути и 34 такова снимаме вече. Ате, и така ще се махне повече. Опа, е! Ама виж си задника, опа! Майка ти ще само това? Майка ти ще бъде. Не, има още. Вижте, и тук се къпат. Пичовете. Това го правят заради Деница. По-точно Мишо. Защото Боби май вече не я харесва. Аз имам фейсбук. И аз. Един се дъчва. Да. Обаче снимката не е нейна. Ради, те не ме. Обрежте се го малко. Не, е тук посред. Сякаш си насрал. Не сякаш. Скажа не вода. Сякаш ме е сигурен. Да направи. Ама повече вода ти. Ето виж къде. Давай. Малко отстрани. Е тук. Давай още повече вода. След малко ще изсъхне и ще бъде чисто ново. Тук мислим после да скачаме. Ще изключил времето, ще да седна на земята и да ми изсъхне. Сега ако искаш седи на земята и ето и прави. Да, е, тук ще седна. Ето и прави напред, назад, навсякъде. Я да ти видя газа. Ти нямаш. Той е моето. Да. Много малко. Моята маха най-бързо. Още вода ти трябва на теб. Искаш ли кола? Благодаря, я. Боби, я да видя. Сякаш се е изгорил дупито. Дай. Няма по. Ко прави, бе? Вижте как пикай. Вътне го ще прибива. Вижте как пикай сега. Снима ти чурката. Баш проключението. Сега се върши в фигняци, ли? Това ли ще? Ради го оставя да скочва. И те! Ако имаше сняг, ще да скоча. А колко да е снега голям? Да Отдолу падна. зато. Ако е до тук и да е твърдо, направо ще върви така и по въздуха. Ама да има скок. Да е по средата и да скочи там. Аре, махай го типа. Не ти я снимах ти тениската, дай ти я видят. Тениската! Скок хубава. Аз съм фотомодел. Я ма снимай като фотомодел. Бибишики, ремитики,
Лемарека шикита, лемарекита, макуика, мишка пишка, Мишо е говника, то е малка чика, река дика, харесва деница, но иска да ги чука в леглата. Има дика, той е чисто гол и го покажете за ебане. Чурка, Благомир, Мишка пишка, Маришка, Мишо е стриптизьор и си кара диридьор. Ай, мадриска и малко дриска. И си пръшка до напръшка. Премалешка, майко дръжка. Ще от кола. Чу! Шушка, малко дръжка. Вижте. По рекичката, идеално ради. Ще замини. Мишо, ай пак да минем. Айде на беседката там. Кой ще стигне първи? Ай се стигане. Чакай, Мишо, може да стане. О, искате ли скач? Искаш ли пак да скачаш там, където скачахме с Велиза и Роналдо? И ти ще скачаш. Добре. Откъде? Аз искам да скачам. Но, добре. Не, много яко бе. Прескачаш моста. Ето и се засекоп. Ти ще ме го правили с бабата. Да, човек, не знаеш как се изкопчи крака. Да, едва ходи. Еми ти за къде викаш? Аз за тук. Аз говорих за тук. Аз ти говорих там. Айде тук е, няма да си повтарям грешката. Да, наистина, знаеш, може да сложиш пред почи. Страх бе, нали знаете? Не съм. Мишо уж се прави на голямата работа, пък не смее да скочи от там. Не съм плакал, нали? Виж и ти вървя. Ти не знаеш как ми са надух крака. Виж на целия път. Страх ги е и двамата. Въпреки, че в училище се правят на голямата работа. Един път, ти видя ли му, показах ли, че като опарих на пешката? Да. И да съм беше. На мен ли бе? Не на помощта. А? Не се смеш, това беше гадно, знаеш как париш ли? Едва спях да не викам. Да, знаеш как париш това? Пари като сявах съм. Абе, ти кама, ако вече да бях, там 30 Здравейте, може да се чуеш. Сега не съм с флекса, защото Ная Николета ми махна едно копче и сега... Да, знам! Ради, кой ти харесва? Галина. Обаче аз вече си имам гаче. Кой? Айлин? Нали знаеш? Нали? Айлин. Да зарязала. После пак станахме. Айлин ли бе? Да, бе! Отчитвайте кой е къдва. Да, виж другата обувка тук. Аз ти вярвам, Ради, ама... Ей, ти още да снимаш клип? Да, все още снимам. О, пак сега ще снимаш и като скачаме. Да. Не диви. Що? Що ти трябва да скачаш? Да, знам. Ти ще скачаш, а аз ще държа да те показвам те. Става ли? Добре. Дай да го държам да не падне.